Представям на вашето внимание Honda NSX. В този клип ще се опитам да обясна какво на мен ми харесва и какво съответно не ми харесва в този автомобил. Казано просто положително-отрицателни неща. Чисто субективно видео, въз основа на моите възприятия, мое мнение. Не го приемайте това за меродавна и за чиста монета. Тези неща ми правят впечатление на мен, не е непременно и на другите хора да им правят впечатление. Просто аз изразявам мнението като собственик на този автомобил. Ще започна с положителните неща на този автомобил. А именно това е дизайна. Като едно ревю, което е чисто субективно, и дизайна е нещо крайно субективно. На мен лично, моето мнение е, че този автомобил е изключително красив и изключително елегантен. Той не е фотогеничен и в момента с този клип аз не ви предавам реално формата, дизайна и пропорциите на този автомобил. Трудно е да се добия от снимка или от видеоклип реална представа какво представлява тази кола. Наживо е изключително много по-красива и много по-впечатляваща, отколкото на видеоклип или на снимка. Но за мен лично дизайн е изключително красив, балансиран. Не е непременно да е оригинален, да е, как да кажа, да е нещо невероятно измислено от Honda. Смея да кажа, че в доста елементи тази кола наподобява италиански суперспортни автомобили от типа на Ферари. Но автомобилът чисто и просто е красив, елегантен е. Няма значение кой е първоизточник или първообраза на автомобила с дигащи фарове или дизайна на този тип стъкло задно. Въпросът е, че колата е красива, елегантна. Това е автомобил, който се появява на бял свят 89-та година. Това е кола на 35 години дизайн. Тя все още изглежда красива, елегантна, балансирана, с хубави пропорции. Въпреки че чисто и пропорционално би могло да се каже, че задницата е прекалено дълга. В смисъл, разстоянието от задното колело до края на бронята е доста голямо. Това е доста голямо разстояние. Би трябвало да е по-малко, да е по-късо, но все пак там има багажник и колата е относително практична за това, което е. А именно централно разположен двигател, спортен автомобил, двуместен. Друго, което на мен ми прави положително впечатление и много ми хареса, това са седалките на този автомобил. Те дори на пръв поглед са произведения на изкуството. Те са изключително красиви седалки, но и са много удобни. Смея да кажа, че това са едни от най-удобните седалки, в които някога съм сядал в автомобил. Аз съм имал съм достъп до много автомобили. От всякакви марки, всякакви класове, всякакви цени и суми. Но тези седалки на Honda NSX, без да искам да звуча нелепо, но това са едни от най-удобните седалки, в които съм сядал. Те са хем меки, хем те държат отстрани със страничната си опора. Просто са разкошни. Интересното е, че те на практика облегалката и седалката са едно цяло. Те не са раздвоени на две. Те са едно цяло. Могат да се движат електрически, да се настройват. Назад не може да отида кой знае колко облегалката. Ето това е максимума. Но тя реално погледнато е двуместна кола, така че няма и къде толкова да ходи за напред. Но са много удобни и същевременно красиви. Тази конкретно е с черен кожен слон, имало е варианти и с други цветове. Друго, с което тази кола много ми харесва, това е, че за автомобил 89-та година, а започва да се произвежда серийно от 90-та, но все пак това е стара кола. Волана прави така, че автомобилът да е удобен за доста различни хора с различни ръстове и телосложения. Той се регулира както в дълбочина, така и по височина. Интересното е, че Honda са го решили това с две различни лофчета. С това лофче се регулира в дълбочина, а отдолу има друг бутон, с който се превключва, за да се регулира по височина. Което е много хубаво, защото през 90-та година реално погледнато не са били много автомобилите, които са предлагали регулиране на волан както по височина, така и по дълбочина. Просто това създава една добра ергономия на автомобила и се чувстваш удобно. Защото, например, в други автомобили на Honda, например Honda S2000, което е много по-нов автомобил, появява се за пръв път 98 година, започва да се произвежда 99-та. S2000 въобще е с фиксиран волан. Той не може да се регулира нито по дълбочина, нито във височина. И прави автомобила да е доста специфичен. Докато тук се получава ергономия, удобство, което е много хубаво. Нещо друго, което много ми харесва в тази кола е, че
Има и музикална система, която е била дадена да се произведе от небезизвестната марка Bose. Системата е изключително динамична и изключително качествена. Дори не отстъпва нито по сила, нито по качество на съвременни системи в съвременни премиум немски автомобили. Шапки свалям, много е силна и много е качествена тази аудиосистема на Bose. Самите врати и говорителите, които са били сложени, самия говорител не е просто монтиран я на кората, я на самата врата, а е то на практика не е говорител, а е тон колона. Говорителът е сложен в кутия, за да се постигне прекрасна акустика и звук. Много хубава аудиосистема, дори по днешните стандарти, където многообразието от аудиосистеми е нещо изключително голямо. Този автомобил не отстъпва на съвременен автомобил по отношение на сила и качество на звук. Седалките вече ги споменах. Волана също, но седалките забравих да спомена, че са и удобни като позиция на седене. Самия автомобил е доста нисък. Това е един от най-ниските серийно произведени автомобили в света. 1,17 м е височината му. Когато дори е Type R версия, той е дори малко по-нисък с, ако не се лъжа, 2 см или 3. Но стандартната версия, каквато е тази, макар и тарга версия, е 1,17 м и е доста нисък. Съответно, седенето, позицията на седене е изключително ниска. Има човек чувството, че когато се вози или кара този автомобил, буквално казано, седи на земята. Моето лично мнение е, че аз обожавам да седя много ниско. За мен е прекрасна позицията на седене. Същевременно имаш невероятна видимост. Не си толкова ниско, че да не виждаш над таблото или над корите на вратите. Напротив, имаш прекрасна видимост. Дизайна на задното стъкло ти позволява, че да погледнеш назад на някое кръстовище и също да се вижда прекрасно, защото има друго стъкло. Това е стъкло и е различно стъкло от външното. И всичко е стъкло. В смисъл, всичко е прозрачно и човек има прекрасна видимост. Хем седиш ниско, буквално в спорта на автомобил си, но не страда видимостта, не страда ергономията, което е прекрасно. През 90-та година малко са били автомобилите, които са предлагали такъв баланс. Нещо друго, което ми харесва е, че през ръцете ми са минали много хонди. Имал съм много хонди. Почти всичките модели от последните 30 години произвеждани съм ги имал. С изключение на S2000, въпреки че съм карал S2000. Смея да кажа, че NSX е перлата в короната на Honda. Тази кола просто материалите и изглобката, която е, тя е класи над всички останали. Имал съм дори флагман лимузината на Honda. Модела Legend. От третото поколение Legend съм имал 6 броя. Това е така наречената KA9. Трета генерация Legend. Имал съм и KB1. Следващия модел след 2004 година. Не, на секс няма нищо общо с тези коли. Тя ги превъзхожда. Тя е класи над тях. Материалите, които са използвани в тази кола, са възможно най-прекрасно качество. Тази кола е произведена 1996 година. В момента сме 2024. Това е автомобил на 28 години. Състоянието на интериора на салона, предполагам, е видимо в какво състояние. Това е кола на 168 000 км. Не е музеен експонат, каране и се кара ежедневно. Не е пък и реално не е на половин милион километра, но мисълта ми е, че материалите, които са използвани в тази кола, правят така, че тази кола да остане във времето. Показвам. През 90-та година много малко са били автомобилите като NSX, които да са с, така да се каже, шито табло. Автомобил е облицован от всякъде с кожа. Сега, може да се спори дали тази кожа е наистина естествена или е някакъв вид екокожа. Но все пак е кожа и изключително красиво направена. Реални истински шелове кожа. Много приятно на допир. Корите на вратите по същия начин. На практика тази кола няма къде да се пипне дори в най-ниското положение пластмаса, освен примерно тези арки на праговете. Това е нормално да е пластмаса твърда или примерно където са въздуховодите във вратите. Но всичко останало е меко. Всичко останало е облицовано в кожа. Всичко останало е приятно на допир. Особено седалките. Седалките са използвани такава материя, такава кожа, че буквално казано
За мен това е телешки бокс. Това, за да се скъса, за да се протрие, това трябва да види страшна експлоатация или немърливо отношение, за да се захабят тези седалки. Просто и самата сглобка на автомобила няма нищо общо с другите Хонди от типа на Civic, Accord, Prelude, които си поскръцват, поклопват, ефтини сглобки, ефтини материали. При NSX не е така. Тук паразити шумове като скръцане, клопане, тропане няма. Дори тази кола, конкретната, е тарга. Таргите се произвеждат от 95-та година и са опция. Само за Америка са били като стандартен модел вече от 95-та всичките да са тарга, но за Европа, за САЩ, те са били опционален модел. Мисълта ми е, че когато автомобила е тарга, той има усукване. Когато се махнат покрива. Дори тази кола, като такава, когато се сложи покрива, няма скърцане, няма клопане. Каквото е, например, една друга тарга кола на Honda, а именно CRX Del Sol. CRX Del Sol горката така се усуква и така скърци и клопа нейния покрив, че е някакъв ужас да се кара без музика усилена. При NSX няма такова нещо. Просто сглобката и материалите, използвани в тази кола в салона и въобще цялата кола, личи си, че тя е класи над другите Хонди. И има защо да е толкова скъпа. Дали е оправдано да е толкова скъпа, е отделна тема на разговор, но определено тя ги превъзхожда като качество. Друго, което ми прави много хубаво впечатление, това е, че предполагам вече се вижда, конкретният модел е автоматик 4-степенен. Някои биха веднага си казали, о, това е автоматик, това е отврат, съсипана кола. Не е така. И не го казвам, че тази кола е моя, искам да я защитавам. Точно това искам да кажа. Автоматика на тази кола е изключително адекватен. Хондовите автоматици винаги са били моя тема любима, защото те са уникални. Honda е единственият производител в света, който... Така, първо, Honda е един от малкото производители в света автомобилни, които сам си правят скоростните кутии. Много малко пъти са прибягвали до външен снабдител да им направи скоростна кутия автоматична. Да, имало е такива случаи да прибягват до небезизвестния немски производител ZF, да им прави скоростни кутии, но те са само при специфични условия, само за САЩ и Канада, за Северна Америка, преди около 10 години. За някои модели Акури, от типа на Acura TLX, но през останалото време Honda си правят сами собствени, те си произвеждат техните автоматици и те си ги създават от това, те са уникални от гледна точка на това, че хондовите автоматици не са класически автоматици с планетарни предавки. Хондовите автоматици по-скоро наподобяват една механична скоростна кутия, която да работи като автоматик с хидротрансформатор. Така да се каже торк-конвектора или турбина, както искате го наричайте. Хондови автоматик е извратен, шантав като конструкция, за да взема малко обем, за да не е огромна скоростна кутия, да се побира малко количество масло. Това съответно си има и своите проблеми, че много често хондови автоматици прегряват и умират. Такива са, например, скоростите на доста американски модели Odyssey, миниванове, 6-цилиндровия Accord Coupe за Европа от 1998 до 2002 година и Prelude 5-та генерация с 2.2 VTEC мотора. Това са много проблемни скоростни кутии, защото те прегряват просто въртящия момент на двигателя. Прекалено много натоварват кутията, тя прегрява, маслото отива, съсипва се и всичко приключва. При NSX не е такава ситуацията, но мисълта ми защо ви ги казвам тези неща. Хондови автоматик е много шантаво работещ и е изключително хубав. Макар и 4-степенен, това говори за доста дълги предавки. Директно ви казвам, първа предавка се изцежда до около 70 км в час, втора е до около 140-150, трета е до 200-210 и след това след 210, докато можете, сте на четвърта предавка. Доста дълги предавки и мотора трябва да има сила, трябва да има живец, трябва да има въртящ момент, за да набира адекватно. С това не е проблема. Самата скоростна кутия обаче е така направена, че изключително плавно превключва. Малко и специфично. Хем е плавно, хем малко залашка и някой ще си казва, тази кутия е тръгнала, ще умира. Не е така. Просто хондовите автоматици от миналото са си такива. Малко прелашкват, малко така... Има едно залашкване, като се носите в люлка напред-назад, когато превключва. Но това не е проблем.
То си е просто специфично на хондовите автоматици. Мисълта ми е, че тази колетия се държи изключително адекватно, дори по днешните стандарти. Много хубаво превключва. Тя е така направена, че ако карате примерно на четвърта предавка с 60-70 км, ако леко натиснете педала на газта, вие автоматично все едно сте на пулс, все едно сте, представете си, как да ви го кажа, все едно сте на ръчни скорости и съединителя ви приплъзва. Той почва да буксува. Ей така започва да вдига обороти, и като усети, че вече не достига сила на този мотор да поеме, да ускорява адекватно, връща предавка. Изключително адекватно е. Казвам го, защото примерно съм карал доста стари автоматици, например на Toyota, на Lexus. Там категорично не ми харесват, там са много неадекватни. Но при стар хондов автоматик мен ми харесва как превключва. Много адекватно. Отделно тази Honda има едно друго нещо, с което е иновативно. Това е първата кола в света с ръчно превключващи се скорости от волана. Има лодче на волана. Това е първата кола серийно произвеждана с превключване на скоростите от волана. Да, може да превключвате и ръчно. И се държи прекрасно. Моите адмирации за автоматика. Не на последно място. Ще кажа и за разхода на гориво. Не казвам тази кола, че е икономична, но тази кола със своите 256 конски сили, тегло около 1350-1400 кг и не е лоша динамика дори по днешните стандарти. Тази кола е доста динамична и доста палава на дълъг път. Смея да кажа, че разход от типа на 12-13 до около 14 на 100 е доста адекватен. Не казвам, че това е ниско, не казвам, че това е икономична кола. В никакъв случай. Но има доста съвременни коли, които не са кой знае колко по-динамични, не са кой знае колко по-бързи и дават такива разходи, ако не и по-високи. В смисъл, нека бъдем обективни и реалисти. Това е кола 89-та година, появила се на пазара. Започва да се продажа 90-та година. Това е стара кола. Допотопна вече концепция. Но това, което предлага като динамика и разход на гориво, е прекрасно. Не е някакъв горач от типа на 20 на 100. 12, 13, 14 е нещо напълно адекватно. Ако се кара дори по-кратко, според мен може да падне дори на 10-11. Друго, което е хубаво, практична гледна точка, че обективно погледнато за автомобил за централно разположен мотор, което и двуместна кола, това е изключително непрактична кола. Но нейният багажник пък не е малък. Да, не е дълбок. Малко над една педия. Не може да поема много дълбоки неща, но пък може да поеме багажът на двама души за почивка, за някакъв уикенд. Защото доста коли от този клас не предлагат багажно пространство. Отдолу са вече споменатите инструменти, като компресор. Нещо интересно, дори крика на тази кола е изцяло направена от алуминий. Това е първата кола в света серийно произвеждана от алуминий. И на тази Honda дори крик оригинален, дори това е алуминий. Изключително лек, изключително компактен и хубав. Сега ще спомена и някои неща, които определено не ми харесват. Казано просто отрицателни неща. Първото, което ще кажа като отрицателно нещо е, че то се корени относно волана на автомобила. И по-конкретно как е настроена кормилната рейка, предното окачване. Ще го кажа така. Автомобилът е направен по-скоро за дълъг път, за високи скорости, отколкото за градско маневриране. Обяснявам. Волана е бавен. Чисто и просто волана е бавен. Не е толкова директен при ниска скорост. Ако се движите в града, примерно с 40-50 км в час, искате да направите рязка маневра с волана, примерно слалом, просто да, с NSX може да го направите. Но трябва много да въртите волана. Ще го обясня защо. Защото пълен ляв, пълен десен с този волан е малко над 3 оборота. Не е толкова директен. В САЩ дори масово правят един aftermarket тунинг и че правят рейка, това е рейка и пиньон, ракен пиньон, формилна система. И много хора правят просто рейката, взимат друг прът и нарязват
на друго предавателно число, зъби, така че да стане по-директна като картинг. Примерно да не е с 3 оборота пълен F, пълен десен, а да е примерно с 2 оборота. Просто NSX е направен за дълъг път, за високи скорости. Когато се кара тази кола, например, по магистралата за 140 км, тогава е истинско удоволствие да се кара. В смисъл, тогава не ви трябва да е директен волана. Точно обратното. Трябва, за да правите маневри, трябва да завъртите волана, за да не се залашкате, за да не направите някоя простотия, да не занесе автомобила. Тогава е приятно. Но в града трябва да въртите доста волана. Не е толкова директен. Това малко ме дразни, защото да, все пак, нека сме обективни. Това е кола 89-та година. Стара кола. Например, шапки свалям на BMW, което направиха около 2003 година при E60. Там дебютира системата Active Steering, която Active Steering система позволява и двата свята. При висока скорост да се върти волана с много голям оборот, за да завие на магистрали, се чувствате сигурни, а при ниска скорост в града да е супер директен, да сте като картинг. Това беше системата на BMW Active Steering. При тази Honda тук все още няма такива иновации и тук така са го настроили волана, че тази кола нейната сила да бъде в високите скорости. На дълъг път. Да е на писта каране, да е на магистрално каране, не да е градска кола. Но реално тя става и за градска кола, защото не е много дълга. Тя е 4,40 м. Пак казвам, с това, с което запълних. Колата не е фотогенична. Не може от клипови от снимки да добиете представи. Имате чувството, че на клипови и на снимки тази кола изглежда огромна. Дълга 5 метра, нищо такова. Тя е 4,40 м дълга. Горе-долу дължината на един класически малък седан от типа на BMW, трета серия, Audi A4. Дори Honda Accord е по-дълга от тази кола. Без значение за кой Accord говорим. Може би сега първо, второ поколение Accord са по-къси, но просто колата не е дълга. Тя е ниска и създава усещането, че е дълга и широка. Просто е ниска, 1,17 м. Едно друго нещо, което е гадна на волана, так е свързано с настройката, така е направена тази кола. Колата е изключително антиманеврена. Тя просто не може да завива. Дори при най-завито състояние, сега ще покажа, пълен десен ще дам, колелата не могат да завият под кой знае какъв ъгъл. Това е максимално надясно. Колелото не е завило много. Когато я карате в града, искате да маневрирате, да я паркирате на паркинг, е тегаво с тази кола. Ако с една обикновена кола, вие може да я паркирате, да я вкарате в парко място с две маневри, а примерно с един Мерцедес от типа на 190-104 и въобще Мерцедес, която е най-маневрената кола в света, го правите с една маневра, с Honda NSX ще трябва да го направите с 3-4 маневри. Просто не е маневрен волана. Получава се така, че хем волана не е маневрен, хем трябва да въртите много обороти за пълен лев, пълен десен. Просто за града не и е силата. Не казвам, че не може да се кара градско. Аз лично си я карам почти всеки ден в града. Приятно удоволствие, но има коли, които ми създават по-голямо удоволствие да ги карам в града. Волана просто не е настроен за градско ползване. Не е силата в града за бързи маневри и бързи реакции на волана. Нещо друго, което не ми харесва на тази кола е, че точно до 2002 година NSX-те са с дигащите фарове. За мен точно това трябва да е дизайна на NSX. Точно тези, които са до 2002 с дигащи фарове. След 2002 вече ги правят с фиксирани фарове. Това е от съображения за сигурност. Ако се удари пешеходец да не го нарани и бла директиви. Но точно за мен оригиналният NSX е красив. Обаче, горкият е много кьорав. Колата по принцип е с лупи. На теория, ако се сложи един автормаркет ксенон или автормаркет LED кружки, може да просветне, само че горката нищо не се вижда нощно време. Не ме разбирайте грешно, просто тя е ниска. Колкото и да са регулирани фаровете адекватно високо, те дори си имат за електрическо регулиране вътре в купето, посредством този бутон. Интересното е, че за механично регулиране има опция, но то е само за страничния наклон. За височина няма за регулиране, което е шантаво. Може да регулирате с отверка само страничния сноп светлина, не е по вертикала, само по хоризонтала. Но просто фаровете светят прекалено, по мое мнение, нисичко, не се вижда много надалече.
Дългите са адекватни, добре, но късите за мен са ми малко слепи, кьорави, казано по жаргон. Това е нещо, което не ми харесва. Сега, признавам, не съм прав, защото аз се сравнявам с съвременни коли, които са с LED фарове. Сравняваме примерно с друга Honda, която имам в момента, Civic 10-та генерация Type R, която е с Full LED фар, който свети прекрасно, феноменално, или примерно BMW-та, които са с LED фарове, те светят вау. Сега това е стара кола и съответно фаровете не са и силата. Става, може да се кара през нощта, не ме разбирате грешно, но си личи, че това е кола от друга епоха. Нещо друго, което много не ми се нрави, не ми харесва, е, че колата не е практична. Сега, ясно е, че това е замисъл да е спортен автомобил. Това не е направена кола да се карат много хора, да се влачи много багаж и прочие неща. Това е ясно, че е двуместна кола, централно разположен мотор, но не е практична. Показах багажника, относително добър е обема. Но вътре в салона няма човек къде да се сложи неща. В корите на вратите, които са произведения на изкуството и материалите, от които са направени, са страхотни, феноменални, много красиви, няма джоб, където човек примерно да си сложи отстрани я телефон, я нещо като вещ. Просто няма къде да сложи нищо. Има централна конзола, подлакътник. До 1994 година с един капак, тази като от 1996 година вече е с друг разделен на две. Какво има в него? Тук може да сложите една отварка, не знам аз дори защо я държа. Отзад също няма място за нищо. По принцип тук стои и поставка за чаши, която е толкова безсмислена и налепа, че не може да държи никакви чаши. Тук е минимално, абсолютно минимално място за държане на предмети, вещи, казано просто буклуци. Много е малко място. Какво може да сложите? Буквално казано виждате, че е една кърпа и зарядно за телефони, приключваме. Вече няма какво да се държи. Няма джобове. Жабката е... ще обясня. До 1994 година NSX е предлагана само с една въздушна възглавница на волана. След 1994 започва да предлагат и въздушна възглавница в таблото. За съжаление тази въздушна възглавница в таблото прави така, че жабката да е неизползваема. Показвам. До 1994 жабката е огромна и може да слагате огромно количество неща. Обаче след 1994, когато вече има airbag, той на практика е взел 90% от площта, обема на тази жабка и съответно това, което може да напъхате, са прекосили 2 шишенца от половин литър бутилирана вода. Това е. Това ви е цялото място, където може да сложите някаква вещ в NSX. Жабката и подлакътник. Няма друго място, където да сложите. Отзад е абсолютно теснотия. Зад седалките няма нищо. С изключение на пасажирското място. Всъщност от тук бих могъл да го покажа. На пасажирското място отзад кората има като джоб, в което може да се сложи я вестник, я нещо дребно. Но просто няма място. Не, казано просто това, което не ми харесва е, че не е практична кола. Това отпред е пепелник, който иска да пуши, да си тръска в асфалта. Колата не е практична. До някъде е разбираемо за такъв тип автомобили, но малко ако за ежедневно я карате, на моменти ви е тегаво. Отделно решите ли да товарите с по-обемисти, по-дълги предмети, забравете, няма шанс. Трябва да карате с отворен багажник или нещо от сорта, което не става. Друго, което не ми харесва е, че чисто и просто като ергономия, преди малко споменах, че позицията на седене е супер удобна на тази кола. Прекрасно, невероятно и хем красиви, хем удобни седалки. Но има едно единствено нещо, което не ми се нрави в тази кола като удобство. Когато седна в нея, може би е специфично за мен самия, че съм моето телосложение е 1,85 м висок, около 84-5 кг съм. То е относително, как да ви кажа, нормално телосложение, но бих се радвал, ако подлакътника на вратата ми беше малко по-висок с 2-3 см. Обяснявам защо. Искам да се отпусна в тази кола, когато шофирам и да ми просто да се отпусна и да се наслаждавам на карането. Аз съм хванал волана, само че така ръката, лаката е доста високо и не мога да се опра лаката в подлакътник. За да го опра, за да се отпусна и за да хвана волана, просто ми е неестествено. Не мога така да държа волана, не ми е удобно.
Мога да държа волан и да си отпусна ръката, но ще трябва да го подпра от горната част. Смисъл, обяснявам. Ако този подлакътник на кората на вратата беше с 2-3 см по-високо позициониран, ще да е много по-удобно и много по-адекватно. За мене, мое мнение. При друг човек с друго телосложение може и да не го забелязва това, но аз в случая го забелязвам и ми е малко неудобно. Същевременно пък централният подлакътник ми е удобен като позиция, там нямам забележки. Нещо друго, което се дразни е, че чисто и просто това са размерът на гумите, най-вече предните. Предните гуми са с размер 215 на 45-16. Задните са 17 цола, т.е. задните са хем по-широки, хем с 1 цол по-големи. Но защо го казвам това? Предните гуми са изключително тегави за размер. Единствено и само Йокохама към днешна дата предлагат гума с този размер, който да е и съответно скоростен индекс адекватен на максималната скорост на този автомобил. Мисълта ми е, че масово други производители, които предлагат гуми 215 на 45-16, с скоростен индекс до H или V, т.е. до 210 или 240 км. Тази кола има максимална скорост над 240 км. И сега, не ме разбирайте грешно. Правилата на пътя на движение в България е, че може да се кара до 140 км в час на магистрала. Това ни е ясно. Но сега не казваме, че трябва да караме с максимална скорост и да нарушаваме закона. Не ме разбирайте грешно, но искам, когато колата е предписана с определен тип гуми, определен тип скоростен индекс, да го спазвам. За съжаление, само единствено Йокохама е останал към днешна дата като производител и някой Бриджстон, който аз за съжаление така и не срещнах такива Бриджстон потенци, които да имат този модел с този размер в България да се предлагат. В смисъл, казано просто, колата е тегава от към гуми. Тя се предписвала като нова да се използват или Йокохама, или Бриджстон, или Дънлоп като гуми. В случая аз съм намерил Йокохама. Трудна е на гуми, което е малко гадно, защото просто е неприятно. Неудобно е да търсиш гуми под дърво и под камък. Нещо друго искам да кажа, че макар и като флагман на Honda, и вече казах материалите с глобката, да, тази кола определено е класи над Civic, Accord, Prelude, CRX. Коли от тази епоха на Honda 90-те години и малко след 90-те години. Определено е класи над тях по отношение на материали и сглобка, но пък не е, как да кажа, перфектна кола. Има си своите бъгове. Не е толкова перфектен и не е толкова безпроблемен. Обяснявам. Няма NSX, който да няма проблем с управление на климатик парно. Разтичат се кондензатори, дори на коли, които са били на около 10 на години. Сега вече, като са стари вече 30 годишни хептем, почти няма такъв NSX, който да не е имал или няма проблем с това нещо. С управление на парно. Bose аудиосистемата също дава проблеми. Таблото с измервателните уреди също дава проблеми. Масово стоповете се пълнат с вода, защото просто прозрачната част спрямо основата не е направена качествено и трябва да се по България да се залепи допълнително с допълнително количество лепило. Иначе се пълнат с вода, с конденсия, е много грозно. Самата сглобка, по принцип, това е малко известен факт, че това е единствена от двете Honda, които са изцяло ръчно сглобявани, не са от робот, не е механизирано производството на тази кола. Тя е сглобявана, произвеждана, асамблирана на ръка. Всичко е правилно на ръка. Дори все още могат да се срещнат клипа в YouTube, как работниците, докато все още е голо купето, как работниците с пили изпилват самият материал от панели, от врати, от кълници, за да може да се напаснат и чат път се виждат едни фуги, които са малко неадекватни. Просто се личи ръчната манифактура тук. Как горе-долу два NSX, ако ги паркирате един от друг в заводско състояние, без да са удрани, без да са разглобявани, горе-долу са уникати. Имат си разлика в фуги, в намесване на панели, но това не е непременно лошо. Другото, което е, че
резервните части при тази кола са малко тегави. Aftermarket части на практика не съществуват. Всичко е оригинално. Хубавото е, че оригинални части Honda и до ден днешен, като кола вече на 35 години модел, Honda продължават да произвеждат и самите те, и самите доставчици, на които те са били поверили да произвеждат части за тази кола, все още и до ден днешен се произвежда едно 90% от нещата. Да, има неща, които са спрени от производство и няма намиране, вече не се произвеждат, има доста такива части, но около 90% от нещата все още се произвеждат оригинални части. Проблема е, че всичко е в Япония, чака се, доставки, митници, занимавки, но все пак ги има. Цените съответно не са малки, но и самата цена за притежаване на такъв автомобил не е малка, не е ниска. И това е другото. Това е може би последното негативно нещо, което искам да кажа на тази кола, е, че цената за покупка е доста солена. Дали оправдано цената на този автомобил да е 6-цифрена, не мога да ви кажа. Всичко е субективно, всеки да прецени сам за себе си. Доста е. Обективно погледнато това е много висока сума. За тези пари се купува екзотика от типа на Ферари, Ламборгини, колата от този ранг по отношение на ценообразуване. Не е същевременно толкова бърза като тях. Някои бих казали, че не е и толкова екстравагантна на дизайн като тях. Но това е положението. Колата е скъпа, въз основа на историята, която има, че е участвал Артон Сенна за създаването на тази кола. И чисто и просто в нея са използвани за пръв път неща, които са създали като тренд, като мода, като влияние в автомобилостроенето. Чисто и просто тази кола е пионер. Има доста иновации в автомобилния свят, които съответно тези неща ще обясня за тях в друг клип. Заповядайте, може да го гледате и него. Там съм обяснил за тези неща. И това просто оформя това, че този автомобил е екзотика, рядко срещан. Реално обаче не е много малко известен факт, че всъщност Honda NSX е доста бройки произведени. Около 18 000 бройки са произведени от NSX от 90 до 2005 година. Първо поколение NSX са произведени около 18 000 бройки, което всъщност не е толкова екзотично. Реално не малко бройки са. Да, в България са много малко. По мои сметки са 7 NSX в момента през 2024 година в България. 7 брои са. В Европа не са много. Масово са в САЩ. Там е бил главният пазар. Както и за Япония. За богатите азиатски държави. Но 18 000 бройки не са малко. А обективно следващия NSX, NC1, който се провежда от 2017 до 2023 година до миналата година, второто поколение NSX, там наистина е екзотика, защото там са проведени от онзи NSX. Той се е правил не в Япония, а само в САЩ. Там са продадени около 3000 бройки. Онова наистина екзотика е рядка кола. Но този, реално за 15 години производство са продадени 18 000 бройки, което не е хич малко. Но колата е екзотика. Каквото и да си говорим, е рядко срещане, съответно е скъпа за покупка, скъпа и за поддръжка. Не е непременно най-бързата. Аз ви го казвам. Не е с най-динамичното и бързо маневрен волан. Малко е прехвалена работа, защото всеки казва, че NSX има вау управление. Не бих казал. Карал съм доста други коли. Добре, може би не съм прав, че я сравнявам с доста по-съвременни автомобили, но управлението на NSX е общо взето малко като на ретро кола. Бавен е волана. Това е нещото, което не бих казал, че ме дразни, но е специфично. Бавен е волана. Винаги съм се очаквал и съм се надявал колата да е по-директна. Примерно директни са Honda Civic. Без значение от кое поколение, без значение с кой, дори най-въшливия 1.3, 1.4 двигател, те са просто директни. Леко да пипнете волана и тя е повратлива. Тук при NSX не е така. Тук тази кола е направена за дълъг път. И волана е малко по-тромав. Това малко не ми харесва, но генерално автомобилът е прекрасен. Много хубав звук издава двигателя. Ще ви демонстрирам какво е горе-долу, макар че на празен ход от този телефон едва ли би могло да се добие кой знае каква представа. Звукът е изключително приятен на двигателя. Дрезгав. Двигателят е 3 литров, 2.6, 256 конски сили в случая, понеже е автоматик, когато е с ръчни скорости е 274. Има и 3,2 литров, който е 280 конски сили, но той е предлаган след 1997 година.
Това бяха моите мисли относно положителни и отрицателни качества на Honda NSX. Надявам се клипа да ви е бил приятен и интересен за гледане. Благодаря за вниманието.